Здравейте, отново е вторник и отново сме в пицария Уно, за да изтеглим печелившите от томбулата, която организирате от пицарията вече втора седмица. Всеки, който е направил резервация за неделя или понеделник след 18 часа, има възможност да спечели една страхотна награда. Да припомним, това са ваучер за вечеря на стойност 50 лева, два билета за театър, два броя вино Катържина, бяло, червено или розе, уиски Джеймсън 1 литър и фамилна пица с бонус Кока-Кола. Това трябваше да позвънят на телефон 0895 513 755 и да направят своята резервация за неделя или понеделник след 18 часа. Тук сме с салонния управител на пицария Уно Яна Стефанова, с която отново ще изтеглим късметлиите за тази седмица, които са гостували в пицарията. Коя награда? Ами да започнем с фамилна пица с бонус Кока-Кола. Данаил Валентинов Йовчев. Честито на Данаил. Той печели фамилна пица с бонус Кока-Кола. Следващата награда – уиски Джеймсън, 1 литър. Станимир Иванов Нончев. Честито и на Станимир. Третата награда – два броя вино Катържина, бяло, червено или розе. Фунда Гюлнур Алит. Честито и на нея. И сега ваучер за вечеря на стойност 50 лева. Радослав Димитров Рачев. Честито и за тази награда. И последната награда, два билета за театър. Кой ще ходи на театър, ще разберем сега. Емилия Тодорова Димитрова. Честито и на нея. Да кажем какво трябва да направят, за да получат своите награди, да дойдат тук. Ами аз така иначе ще се обадя на всеки един отделно и сме казали също, че може да видят в страницата ни и в вашия канал. Добре, честито още веднъж на всички печеливши. Още веднъж да напомним за резервации 0895 513 755. Позванете, направете своята резервация за неделя или понеделник след 18 часа и имате възможност да спечелите страхотна награда.